че и казва. Не, спокойно, да се предупреждавам. Не ви забранявам. Не, ви не казвате, че нещо няма. Какво ни казвате? Можете да отидете. Тук били врамо да сказвам. Игра за граничната зона не е забранена, по принцип. Забранена. Да не навлизате в зона. Аз съм юрист, защото знам много добре. Забранената гранична ивица, не граничната зона. Да, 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 в граничната ивица. И за това говори. И за това се предупреждаме. Ето, става, бе. Как да не става, бе? Ние няма да пресичаме граница. Да, бе, те на предупреждават да ни пресичаме границата едва ли. Ние да ни пипаме там мрежата и това, ясно. Ние няма да пресичаме граница, няма да правим нарушения в гранична зона. Става въпрос. Така че... Добре, айде.